Edinград. Едно приятелство. Здрасти, хора! Една война и много врагове. Братле, не си падна по отвличанието. Всякъде запустели строежи. Остамена, благодаря ти. Дидос. Всички търсят любовта. И се борят за мечтите си. Представям ви новият младши архитект. Изложи Андрей, че срещам с Антуан. Искам двамата да се разбирате. Разбрали? Мишо! За баща ми ти си поредния общак. Ето тук трябва да подпишеш. Не трябва ли поне да го прочета? После ще го прочета. Аз ще се празна. Става дума за сестрата Пич. Не ми дреме, Пич. Не баси яката, пира. Вземи поръсни, братле, вече не си в ясна. Други нямат нищо и стигат. Аз ви казвам, Бог е мъртъв. Дъното. Помисли си ти от кои си. Казах ли ти, че от него нищо няма да стане? Един урок за научаване ще преобърне света им. Съжалявам наистина. И аз, че повярвах в те. Не мога да го предам. То ми е брат. Съжалявам. Знаеш ли какво ще стане сега? Утре ще взривим халите. Не е ли по-добре да изчакаме? Утре ще има много деца. И точно така се опитвам да спася. Рискът е последната възможност. Остава само смелостта. Кой ще плати цената?